Здравейте! Днес реших да ви покажа река Камчия и дойдохме тук на лодкостоянките. Всъщност намираме се в комплекс Камчия, който е на около 29 км от Варна. И реших да покажа малко интересни кадри от реката. Както виждате, почти не се усеща течение. В момента е доста пълноводна. Лятото това нещо тук е сухо. Но сега през зимния сезон явно водата е повече. Така наречения лонгус. То в момента няма много зеленина, но все пак пейзажът е хубав. За съжаление всичко е в очакване на май месец, когато дойдат туристите. Няма жива душа. Но комари има. Забелязах, че комари има. Чува се воят на вълните. Тук на около 5-600 метра се намира морето. Там река Камчия се влива в морето. И днес явно има силно вълнение. И ще покажем и вълните. Ще направим няколко кадъра и от морския пясък в близост до морето. Предполагам, че гледката ще бъде чудесна. Но аз искам да отида малко по-нататъка и да видя рибарските лодки отблизо. И за целта ще трябва да внимавам да не се намокря, защото наистина водата стига почти до края. Нека да направим една пауза и ще отидем натам. От тук може да наемете лодка и да си направите една чудна разходка по Камчия, която може би няколко километра в дълбочина се отива нагоре по течението, но за сега тези лодки, както виждате, очакват своите пътници. Да. Ето така се клати лодката. Който се е качвал на лодка, знай, малко му става лошо понякога, но не винаги, разбира се. Ако е слабо вълнението, няма да ви хване морска болест. Не се притеснявайте. Ами това е. Всичко е заспало дълбок зимен сън и очаква затопляне на времето. Хубав е комплекса Камчия, но наистина е много пуст. Има, няма 5-6 автомобила по 1-2 човека. Иначе днешния ден наистина е много хубав. Да, каса лодки пише тук. Няма, няма. Замряло е всичко. Всичко е затворено. Дори руският комплекс, който беше направен за руските деца, и той не работи. Така като погледнах отвънка, абсолютно всичко е затворено. Сега ще отидем до морето. Там се надявам да чуете по-силно ревът на морските вълни. Да вървим! Решихме да се разходим по едно пътче малко навътре и ето какво открихме. Толкова път съм идвал на Камчия, по това пътче никога не бях вървял и се натъкнахме на тази амфибия. За първи път виждам такава машина. То не мога да си представя като танк с вериги. Амфибията в ремонт, качването нежелателно. Да, няма да се качим. Но трябва да ви кажа, че е в окаяно състояние, като гледам ръждата как е започнала. То всъщност двигател трябва да има той нещо някъде, ама отзад ли, откъде е. За първи път виждам такава машина. Има номер. Всичко е изгнило. Не, това нещо не може да потегли никога. Той и не е рентабилно, сигурно харчи 200 на 100. Да, имало е място за масичка. Столчета, обаче дали е руска тая амфибия, най-вероятно ще е руска. Аз не знам България да са в нашите заводи амфибии да са се правили. Най-вероятно е някаква руска машина и то не знам от кои години. Много интересно. Тя е частна собственост най-вероятно. Паркирана е тук, оставена е.
Оставена е на произвола и на дъждовете. Голяма е, голяма е. Може би има 8 метра. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Със сигурност е 8 метра. Да, 8 метра. Е, много интересно. Жалко, че състоянието е лошо и едва ли някога тя едва ли ще бъде подкарана. Може би за в реката някога е била. Може би предвидена е, да, за в реката. Това нещо в морето ще не мога да си представя как. Но може и да е морска. Нямам идея, нямам. Това сигурно е военна амфибия. Нямам идея. Честно да ви кажа, впечатли ме тази машина, която обаче... Петолъчките. Да, сигурно е руска. Щом има петолъчки, предполагам, че е руска машина. Много интересно, да. Много интересно. Ако случайно нещо видим още, ще ви го покажем. Много интересно. За сега това е от тук. Тази лодка даже има табелка, ще ви прочета, ако не виждате. Лодка Албена, тип Мауна, изцяло дърво, построена през 1966 година в лодкостроителницата на град Тутракан. Чак тук е дошла. Построена специално за возени на български и чуждестранни туристи по река Камчия и водните ръкави, водещи до резервата с хубавите водни лилии. Благодарство към единственото по това време държавно представителство на туризма Балкан Турист. О-о-о-о. Има и топ. Видяхте ли топа? Да, черешево топче с бури. Хубаво е. Запазена е за сега. А тук има още една лодка, на която пише ресторант. Да. Ами, тя също има табелка. Да, тя е същата табелка, значи тези две лодки явно, да, те са еднакви, да, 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 те са еднакви всъщност. Те са били построени и са донесени тук за Камчия, но така и няма да потеглят по реката, като гледам, те са просто вече един туристически, една атракция за туристите по-скоро. Може би собственика си ги е докарал тук. Дава стаи под наем, но разбира се, лятото за сега. Да, всъщност комплексът продължава още нататък. Аз по тези пътчета за първи път минавам наистина. Много интересно. Малко е така, по-бедничко е направено, но може би не достигат средства. А, това е пък оранжерия предполагам. Точно така, някаква малка оранжерия. Не, то по-скоро било е някога. Сега е изоставено, като гледам. Дунав Аде Русе. Ето, почивна станция Дунав Русе. О, пучи. Ай, ай. Да. Тук има едно заведение, което едва ли е работило някога, тъй като гледам как е затворено. За колко неща са били построени и направени и колко неща. Ах, какъв черешов топ! Естествено, вътре е горен. Забележете, отвътре е горен. Даже изчапаха ми се ръцете. Такова топче не бях виждал никога през живота си. Наистина много интересно. Вижте тук как е направено. Много красиво. Стои си тук бунгалца малки. Механа нимфа. Какво става тук? Всичко е. Тук всичко е разруха, обаче, за съжаление. Лоша работа. Това на времето е това заведение има от като се вижда. Почивна база Лилия, да ви кажа честно. Нищо тук, нищо не работи, нищо не се ползва, занемарено, изоставено било. Че хубави неща има. Ами, това е, за съжаление, показах ви нещо интересно, но и нещо, да,
съборено е тук всичко, да. Ами не знам защо тези бази са изоставени. Те на времето са се ползвали, но при сегашните условия и сегашните хора вече едва ли биха дошли на тези първобитни условия. То няма баня, няма... А, ето, ето. За външни мивки се миехме на време. Ето, точно ето ги. Ето ги. Това ги покажи. Точно така беше. С външни бани, външни мивки. Ето, плочките от социализма стоят. Ей, така беше и на време. В тези бунгалца две легла и толкова. Хората сутрин идваха, миеха си ръцете тук, лицето. И душови имаше, ама тото тук няма душови. Така. Отиваме на морския бряг. Ето ни точно до вълните. Много е шумно, не знам дали се чува. Значи камчия се разлива тук. Ето този ръкав е от реката. А основната река се влива ето там. Виждате едно като мъгла. Това е заради бурните вълни явно. Хванахме удобен момент, точно като залязва слънцето, морските вълни са осветени и се виждат прекрасно. Надявам се! Надявам се! Сега ще направим един изглед изцяло, колкото можем. Това е зимният комплекс Камчия. Това са камчийските пясъци. Чувал съм от чужденци да казват, че това са едни от най-добрите плажове в света. В света. А са само на 27-8 км от Варна. Чудесен изглед. Голямо вълнение. Около 4 бала. Разкошно място! Разкошно място! Благодаря ви, че бяхте с мен! Лайкнете ме, абонирайте се за канала и ви пожелавам приятен ден! Всичко добро от Камчия!